Здравейте! Това е домашното към темата Remote Desktop Services и виртуализация. Аз избрах задача номер 2 да инсталираме и конфигурираме Remote Desktop Session Host Server и Remote Desktop Web Access и да демонстрирам Remote App, т.е. стартирането на програми на клиентски машини, които де-факто вървят на сървър и се достъпват чрез Remote Desktop, но изглеждат сякаш са инсталирани на клиентските машини. За целта ще използвам две виртуални машини, един сървър и един клиент. В случая това ми е домен контролера, по принцип не е хубаво да се използва за Remote Desktop Services, но нямам много виртуални машини, затова ще използвам него. Така, отиваме в Server Manager. Трябва да инсталираме ролите Remote Desktop Services и Web Server EES. Така, даваме Add Roles, Next, Remote Desktop Services. След малко ще инсталираме и Web Server ролите и по-точно някои нейни фичери. Първо с Remote Desktop. Тук има информация за тази роля. Аз ще избера Remote Desktop Session Host. Тук ни пита дали да го инсталираме на Active Directory Domain Controller. В принцип не е хубаво, както казах, но защото може да се забави като цяло работата на домейн контролера, понеже много потребители ще стартират дистанционно някакви програми, това не е хубаво да се правят такива неща на домейн контролер, но аз давам да се инсталира. Само да поясни, че това Remote FX е клиентски машини да достъпват видеокартата на сървъра и да правят някакви, как да кажа, graphically intensive tasks. Това няма да го правим сега. Remote Desktop Gateway е компютри, някакви корпоративни компютри, които се свързват посредством интернет с нашата корпоративна мрежа и достъпват някакви Remote Desktop сервиси. Отбелязвам Remote Desktop Web Access. Това е целта на домашното. И тук сега тук напитат дали ще инсталира, дали трябва да инсталира Web Server IIS. Ще му дам Yes. И тук Role Feature. Също така и Remote Server Administration Tools иска да инсталира. Давам му да ги инсталира. Давам Next. Това е Network Level Authentication, една стъпка по-сигурно аутентикиране по време на Remote Desktop сесията. Аз за сега ще му дам да не го изисква това. За лицензите ще му дам да го конфигурираме по-късно. Имаме 120 дни тестов период. Това е кои юзери и групи могат да се свързат с този Remote Desktop сервер. Така, Next. Какъв experience да има, дали да шерваме аудио и видео, там рекординг, Desktop Composition, това е за Windows Aero, за сега няма да ги отбелязвам тези неща. Това са role сервисите на веб сервера, които са необходими. Тези, които са необходими, са чекнати по подразбиране, тук няма да променим нищо. Даваме Yes и ролите се инсталират. Избираш се инсталът.
Така. След като инсталирах ролята Remote Desktop Services и Web Server IIS, в Administrative Tools се появиха няколко конзолки за конфигуриране и менажиране на Remote Desktop. Първата е Remote Desktop Services Manager. Сега ще ги разгледаме. Това е общо взето, кой в момента се е свързал с нашия сървър посредством Remote Desktop. Общо взето, това е информацията. Втората конзолка е Remote Desktop Session Host Configuration. Това е в момента нашия сървър какъв тип връзка използва, в случая с протокола Microsoft RDP 7.1. И тук могат да се правят разни конфигурации на самата Remote Desktop връзка, на самия протокол. Аз ще ги оставя на дефолтните настройки. Ето тук колко цвята да се показват на клиентите. Така, това съобщение, което излезе преди малко, означава, че потребителите, които ще се свързват с Remote App, приложенията, които се достъпват чрез Remote Desktop, трябва да бъдат в групата Remote Desktop Users, за да имат достъп до тези приложения. Следващата конзолка е... Това всъщност е линк към Remote Desktop Web Access Configuration. Сега ще се отвори Internet Explorer. Адресът е localhost, защото сървъра работи, веб сървъра е пуснат на тази машина. Така, continue. Логвам се с някакво администраторско потребителско име, в случая администратор. И тук може да правим някои настройки. Примерно, къде да се хостват Remote App сорсовете, в случая на Localhost. Може да се хостят и на Connection Broker Server, но аз съм решил да ги хостам на този сервер, на който съм в момента. Тук има възможност да се свържа чрез Remote Desktop към някакъв друг компютър. Това е същия Remote Desktop, който се намира в Start Menu и който вие добре познавате. Нека да го пробваме всъщност. Ето тази клиентска машина се казва Finance PC 1. На Full Screen. Тук какви устройства да споделяме от настоящия си компютър. Тук настройка за бандвидта. Даваме Connect. И примерно пак администратор. Дали това PC не е в режим стендбай? Не. Ето. Значи ето го десктопа на PC-то. И сега от тук, чрез Remote Desktop,
ще достъпим същото PC. Така, изписа ми, че друг потребител в момента е логнат на въпросното PC. Аз избрах опцията да го логофна, за да мога аз да се логна. На него му излезе съобщение, че еди кой си потребител иска да се логне на тази машина, да кликне ОК или да изчака 30 секунди и ще бъде изхвърлен. Клика ОК, Пешо Пешев. И вече той няма контрол над PC-то. Той сега ще би трябвало на логин скрина фактически да стои. Да. Да вметна, че когато през Remote Desktop е достъпен някакъв компютър, въпросният компютър стои на Welcome Screen, в смисъл потребителя в момента не вижда какво се прави на компютъра. И ето, достъпихме Finance PC 1. Потребителя в момента е на Welcome екрана. Дисконектвам се. Окей. Инсталирах Adobe Reader. И след малко ще инсталирам и Notepad++. Това ще са remote апповете, с които ще работим. Само още малко да видим тези конзолки. Тук има Remote Desktops. Това е същото като веб варианта, който току-що разгледахме. Тук може да се свързваме дистанционно с някакви компютри. Просто това е десктоп вариант, това беше веб вариант. Няма да го разглеждаме. Remote App Manager. Ето тук вече започва интересната част. По принцип, когато на един сървър достъпваме някакви приложения чрез Remote Desktop, хубаво е тези приложения да са инсталирани след като е инсталирана ролята Remote Desktop Services. Аз първо инсталирах ролята Remote Desktop Services и след това инсталирах Adobe Reader, а сега ще инсталирам и Notepad++. Той се инсталира бързо. Така, тук общото се настроя кои програми да бъдат достъпни през Remote Desktop. В случая Adobe Reader. Не, това всъщност стои от преди малко, когато правих тестове. Сега ще го махна. Ще го направя наново. Да, в момента нямаме никакви ремоут апове. Така, това се инсталира. Окей. За да добавим ново приложение, кликаме с десен бутон и избираме Add Remote App Programs. Тук се появява един wizard. Даваме Next. Избираме кои програми да добавим. Adobe Reader и Notepad++. Тук са пътищата до самите програми. Даваме Finish. И така, тези програми вече са достъпни за нашите клиенти. Те могат да се свързват дистанционно с тях и да ги рънват. Те реално ще се рънват на сървъра, но за клиентите ще изглежда все едно се рънват на техните компютри. Това може да са някакви супер тежки програми, 3D Studio Max, някакви много големи програми, а пък клиентите да са с някакви слаби компютри и в този случай е много полезен Remote Desktop. Така. Отиваме на клиент. Логваме се. Примерно с Пешо Пешев. Това е един примерен потребител. А,
Пешо Пешев си пуска Internet Explorer и отваря Remote Desktop Services Web Access. Адреса е IP-то на сървъра /rdweb. Така, аз го введено. Continue. Съответно той се логва. И ето ги ремоут аповете, които може да използва. Разбира се, може да ползва и ремоут десктоп. Това, което Деви показах на другия компютър. Може да се свързва с някакъв компютър и да го управлява. Но интересното е с Remote App. Нека стартираме Adobe Reader. Така, какви ресурси да достъпва Remote компютъра на нашия компютър? Даваме Connect. Сега ще ни иска Credential-и. Значи потребителят, с който се логваме сега, трябва да е, пак повтарям, в групата Remote Desktop Users, което е доменинска група. Само че нашия потребител не е в групата Remote Desktop Users. Ще пробвам с администраторски акаунт. Сега даваме Show Details. Тук виждаме, че се логва де факто на сървъра. И тук излиза този прозорец. Това. И сега ще се стартира програмата и това ще се затвори и програмата ще изглежда все едно на този компютър. Така. License Agreement. Ами, общо взето, готово. Имаме приложение, което се рънва на сървъра и изглежда сякаш се рънва на нашата клиентска машина. По същия начин. Сега в момента е на 16-битов цвят настроен Remote Desktop-а. Не знам дали виждате. Adobe Reader, за разлика от останалите приложения, е на 16 бита. Ето тук се забелязва малко. Това е там в тези настройки на RDP протокола, които ви показах преди малко. И иначе всичко се изглежда нормално. По същия начин и Notepad++. Свързваме се. И той даже използваше креденшалите от преди малко. И имаме си Notepad++. И... По принцип не е нужно потребителя да влиза в този уебсайт, за да пуска тези програми. От тук, от Remote App Manager, може да направим Create RDP File. RDP файла е файл, който съдържа настройки за Remote Desktop. Примерно какъв точно ресурс да достъпваме. И като
потребителя кликне този RDP файл, директно му се отваря Adobe Reader или която и да е програма, или Notepad++, без да е нужда да отваря Internet Explorer и да избира коя програма иска да пусне. Съответно, тези RDP файлове може да се сложат примерно на някакъв share и да са достъпни за всички потребители, или още по-добре на потребителите да им се мапне мрежово устройство, което съдържа тези RDP файлове и те да си пускат програмите оттам. Или пък най-добрия вариант да се направят самите ремоут апове да са в старт менютата на клиентите и така вече съвсем ще изглеждат все едно са локално инсталирани приложения. И това е. Общо взето, разгледахме как се инсталират Remote Desktop Services и как се конфигурира Remote App в частност. Много полезен фичър. Както казах, позволява пускането на тежки програми на някакви слаби, тънки клиенти. И това е от мен за сега. Чао и до нови срещи!